И след Благодарим. подготовката в училище да обърнем внимание на обучението в университета. Новите технологии намират все по-широко приложение в образователната система, а модерен STEM център по химия и биология отвори наскоро врати в Югозападния университет Неофит Рилски. Какви възможности за развитие и придобиване на знания и умения дава учебната среда от ново поколение, разказва Слави Илиев. STEM центровете са оборудвани с най-съвременната технология и предоставят всичко необходимо за качествено обучение. Те разполагат с комплекти за зелена енергия, камина за химични опити, интерактивни дъски, модерни лаптопи и голямо разнообразие от сензори за измерване на различни параметри. Проектът има за цел създаването на иновативен образователен модел за подготовка на учители в областта на Green STEM. В рамките на проекта са разработени множество материали, включително транснационален доклад, анализира състоянието на Green STEM образованието във всяка от участващите страни, както и специализирани курсове по Green STEM за педагогически студенти и учители. В рамките на проекта са разработени 2 програми за обучение на студенти и една програма за обучение на учители, които бяха тествани от над 80 студенти и 40 учители. Също така са разработени методически насоки за Green STEM обучението, предназначени за студенти, и са проведени обучение за 24 лектори от партньорските университети. Той е изграден на базата на международно сътрудничество на 4 държави. България е представена от Югозападния университет Неофит Рилски, Гърция представена от университета в Йоанина, Турция с участието на Тракийски университет и Словения от университета в Любляна. Координатор на проекта е Югозападния университет, който осъществява връзките между всички участници. Проектът е част от програма, подкрепена финансово от Европейския съюз чрез Еразъм+, партньорства за сътрудничество във висшето образование. В рамките на проекта от 13 до 15 юни 2024 г. бе организирана и първата международна Green STEM конференция в Европа, на която домакин бе Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград. Конференцията събра както всички партньори, така и множество учители от региона, които участваха в кръгла маса, посветена на тематиката на Green STEM. Този форум демонстрира ефективността и успешното сътрудничество между участващите страни и постави основите на нови инициативи и проекти в сферата на STEM образованието. Изразяваме нашата благодарност към всички участници и партньори за техния ценен принос и усилията, които допринесоха за осъществяването на този мащабен проект. С изградения нов и модерен STEM център за обучение на учители, университетът залага на високи стандарти в образованието и иновациите.